Обединение Кристална вода е класирано на първо място в обявената процедура за строеж на пречиствателна станция за питейна вода в Шумен, сочи протоколът на комисията по избор на изпълнител, качен на сайта на възложителя ВИК Шумен. В обединението влизат българската фирма Обонато Билт ЕООД и унгарската Пореко ООД. Предложената от участника цена е 20 999 000 лева без ДДС. Прогнозната стойност на поръчката бе 21 148 000 лева. Изпълнителят е получил комплексна оценка от максималните 100 точки. Изборът бе по два критерия – техническо предложение, разход на електроенергия за технологични нужди с тежест 60% и цена с тежест 40%. В процедурата участваха още 4 строителни сдружения. И четирите са отстранени при разглеждането на техническите им предложения. Комисията е констатирала, че по този критерий фирмите не отговарят на условията, поставени в заданието.